Причините за проблемите в любовния ти живот може да се крият в твоето детство. Ако си умна, силна, привлекателна и независима жена, вероятно си се питала следното. Как е възможно всичко да върви добре, кариера, постижения, развитие, но когато става дума за любов и връзка, нещо постоянно се разпада. И в един момент започваш да търсиш обяснение. И започваш да чуваш едни и същи диагнози. Нямаш достатъчно женска енергия. Силните и успешни жени остават сами, защото са станали като мъже. Твоята вътрешна богиня е заспала. Едната в теб е потисната от архетипа на война. И ако слушаш това достатъчно дълго, започваш да се питаш дали проблема наистина не е в теб, дали нещо в теб не е счупено. Но тук има един проблем. Тези обяснения започват с грешния въпрос. Какво не е наред с теб? Докато в истинската психология се задава въпроса какво се е случило с теб. Защото начина, по който реагираме във връзките, много рядко е въпрос на женска енергия. Какъв е асцендента на човек или в какъв знак е луната му. Много често то е резултат от нещо много по-дълбоко. Начина, по който сме израснали и с какво нервната ни система е била научена да асоциира любовта. Но преди да продължим, е важно да разгледаме защо излизащите от мода теории за женската енергия може да са вредни. Тук не става дума за осъждане на духовни или езотерични практики. Проблемът се появява, когато гурутата използват мистични обяснения като универсален отговор за човешкото страдание. Така превръщат симптомите в основна причина за страданието и никога не стигат до реалния проблем. Защото докато си заета да се бориш с симптомите, се превръщаш в редовен клиент за тяхното облегчение. И така ти ставаш зависима от валидация, от груповата подкрепа на това общество. Но това е тема за друг видео. Системата на работа там е проста. Разделят се хората на категории. Женска енергия, мъжка енергия. Правилен архетип, неправилен архетип. Ако не се вписваш в тази рамка, обяснението е едно. Имаш дефицит. След това се появява и решението. Курс, метод, практика. Обещанието е ясно. Ако следваш системата, ще получиш резултат. Но ако резултатът не се появи, вината не е в метода, вината е в теб. Не си практикувала достатъчно. Не си разбрала процеса. Не си в правилната енергия. След като гурото, който го проповядва, твърди, че работи и другите в групата вярват в него, значи проблемът е в теб. И тук има един важен детайл. Колкото по-абстрактно е обяснението, архетипи, мистични процеси, енергии, толкова по-трудно е то да бъде проверено и проследено. А когато една идея не може да бъде проверена, тя почти винаги започва да защитава себе си. Не логиката е проблема, проблема става от твоето разбиране. В резултат оставаш с усещането, че ти си неспасяем случай. Вместо да се виждат дефицитите на плиткото разглеждане на толкова задълбочен въпрос, се подчертава какво липсва в теб. И много често философията, която чуваш, е лична интерпретация на преживяванията и травмите на човека, който я проповядва. Когато личната болка се представя като универсална истина, много лесно се стига до крайности. Андрю Тейт и The Wizard List са прекрасен пример за това. И техните аналози, внесени от Русия, руски школи и така нататък. Именно затова в социалните мрежи все по-често виждаме групи, изградени около противопоставяне. Хейт срещу мъже, хейт срещу жени. Как да използваме едните, как да използваме другите. Говори се за sprinkle, а не как да изградим хармонични отношения. Но психологията предлага далеч по-структурирано и задълбочено обяснение. Начинът, по който реагираме на доверие, близост и любов се формира много рано, още в детството. Това са вътрешни модели, които се изграждат в резултат от отношенията с родители и близките хора. Това определя какво нервната система ще разпознава като любов. Понякога това може да означава нещо много парадоксално. Например, спокойният и стабилен човек да не предизвиква тръпка, а човекът, който е дистанциран, нестабилен, непредвидим, да предизвиква силна химия. И не защото това задължително е любов, а защото нервната система разпознава нещо познато. Това, което наричаме химия, понякога просто е позната болка. Например, често срещан модел в семействата е емоционално недостъпния баща. Това е ситуация, в която бащата е физически там, но емоционално отсъства. Той може да бъде постоянно заед, или студен, или емоционално дистанциран, или критичен. Когато едно момиче расте в такава среда, нейната нервна система научава нещо много важно. Мъжете са емоционално отдалечени. По-късен етап такива жени често се привличат от емоционално дистанцирани мъже. Не защото търсят страдание, а защото дистанцията им е позната. В канала ми имам подробно видео по темата. Втория, често срещан модел е на контролиращия или нарцистичен баща. Тук бащата е доминиращ, критичен и непредсказуем. Нервната система на момичето научава, че любовта идва чрез подчинение.
и че близостта с мъж може да бъде опасна. В зряла възраст това може да доведе до два различни сценария. Или да се привлича от такъв тип контролиращи и доминиращи мъже, или като цяло да избягва интимни отношения. Третия модел е на отсъстващия баща. Когато бащата напусне семейството, физически или емоционално, нервната система на момичето научава един много прост, но силен урок. Мъжете си тръгват. Това често създава постоянна тревожност около изоставянето. По тази тема също има видео в канала ми. Четвъртия модел е дъщерята като емоционален партньор на майката. Кога майката използва дъщерята като емоционална опора. В тези ситуации момичето поема роля, която не й принадлежи. И когато порасне, създаването на собствено семейство може да се усеща като предателство. Тук може да възникне и сценарий, при който дъщерята се превръща в инструмент на майката за постигане на нейни цели или за несбъднатите й мечти. Петия модел е този, при който бащата превръща дъщеря си в емоционален партньор, като по този начин чрез нея получава това, което не получава от майката. При такава динамика дъщерята може да започне да разглежда бащата като перфектен образ, който не може да бъде достигнат от другите мъже. А в други ситуации бащата ревнува дъщеря си, саботира връзките й, никой не е достатъчно добър за нея. И на по-късен етап това може да формира в нея вина, че ако създаде семейство, по този начин изостава и предава баща си. Шестия модел е любов, основана на постижения. В такива семейства любовта се дава само когато детето е успешно, полезно, за пример. Тогава нервната система на момичето научава стойността ми зависи от това, което постигам. Тези жени стават много успешни, но близостта може да им бъде трудна. Седмият модел е хаотичната семейна среда. Когато детството е изпълнено с конфликти и нестабилност, мозъкът започва да свързва отношенията с стрес. И в зряла възраст жената се привлича от същия емоционален хаос. Казаното до момента не претендира за изчерпателност и посочва само някои от по-популярните сценарии. Има още много. Но нито един от тези модели не означава, че в теб има нещо дефектно. А разбирането е огромна първа стъпка. Браво, че стигна до тук. Но истинската промяна не се случва в главата, а в тялото и чрез нови преживявания. Това, което нервната ти система е научила някога, може да се научи по нов начин. По-адекватен и подкрепящ такъв. Ако се разпознава в някои модели и си готова да направиш следваща крачка, не го прави сама. В България има прекрасни специалисти с академична подготовка, които могат да те придружат в този процес безопасно и задълбочено. Аз лично вярвам, че всяка жена, която е стигнала до тук в живота си, заслужава да бъде обичана и да обича, без да се чувства счупена. Ако искаш да продължим заедно и да виждаш и други мои видеа, абонирай се и напиши в коментарите кой от тези модели те докосна най-много. До скоро!